И да се представя, казвам се Доля Апостолова и съм представител на компания Енаджик, японска компания, производител на уреди за канген вода. Сега ще ви направя една кратка демонстрация, за да ви покажа трите свойства на канген водата. Наляхме чешмяна вода, сипвам в тази чаша. В тази чаша ще сложа канген вода, която наляхме с 9,5 pH. Това е модела канген уред, който е левел К8. Той се монтира по най-лесния начин към нашия смесител и сега ще направим една демонстрация на свойствата на водата, като в момента наливаме водите, които ще тестваме. Това е чешмяната вода днес тук в офиса в Плевен. В момента, в който искаме чешмяната вода да се пречисти и преработи, завъртаме кранчето, водата тръгва по този маршрут, влиза в уреда и започва да се преработва. Първо преминава през един основен филтър, където става пречистването от хлора, от песечинки. След това водата преминава през електролизен процес. В този модел са 8 електродни плочи и изработени от титан с платинено покритие. В момента уреда е настроен на 9,5 pH. Ще налеем от тази вода, която за ежедневно пиене. По време на електролизния процес водата се разделя на два потока – алкален и отпадъчен киселинен от този долния маркуч. В тази чаша ще сипе малко от отпадъчната вода, за да я тестваме и измерим и нея. По време на електролизния процес всичките минерали идват в този поток на алкалната вода – калий, калций, натрий, магнезий и желязо, а карбонатните и сулфатните съединения идват в отпадъчния поток. Хубавото е, че канген водата е и водородна вода, което сега ще покажа с ето тази запалка. Наситеният молекулярен водород. Ето доказателство, че водата съдържа водород. Канген вода. Водата съдържа водород. В водата, която е от чешмата, заради задължителния дезинфектант, който трябва да има, хлор, тук виждаме, че няма това пукане на водорода. Уредът прави 7 вида вода. Тези 7 вида вода са с различно приложение. И сега ще направя и две от водите, които ще използвам и за самата демонстрация. Силно киселинната вода се прави с натискане на бутона 2,5 pH. Това е силно киселинната вода. Но едновременно с нея правиме и високо алкалната вода 11,5 pH, за която няма бутон. Защото това е единствения път, в който ние от канген уреда събираме вода и от двата маркуча. От този маркуч долния събираме силно киселинната вода, а от този събираме високо алкалната вода. Изчаквам, разбира се, малко време, за да започна да наливам тези води. С силно киселината вода можем да почистваме, да дезинфекцираме, а с висока алкалната вода можем да изписваме нашите плодове, зеленчуци, за да ги изчистим от пестициди, от хербициди. Високоалкалната вода има способността да разтваря мазнини, затова е подходяща да изчистваме и нашите фурни, котлони, аспиратори, тези неща, които имат мазнини. Направихме двете води, тази е силно киселинната с 2,5 pH, тази е високоалкалната с 11,5 pH. Правейки тези води и искайки да преминем към друг вид вода, примерно в случая ще искам да направя 9,5 pH, а уреда автоматично ми показва, че трябва да пусна течаща вода, за да се промие. И пускаме течаща вода, за да се промие уреда. Сега ще се преместим на стойките, за да направим и демонстрация на свойствата на канген вода. И искам да ви кажа, докато разливам от водите, които съм приготвила, махнала съм етикетите умишлено, защото целта не е да правим антиреклама, а просто да сравним какви са свойствата на тези различни води.
В случая това е безалкохолно, газирано. Така. Канген от японски на български означава завръщане към първоизточника. Идеята е с уредите за канген вода японците да неутрализират радиацията, която е била в почвите след бомбите в Хирошима. Толкова са вярвали, че това може да стане, че даже японското правителство, по проект на японското правителство са измислени тези уреди. От 1974 година до 1994 година уредите се използват в Япония само в земеделието и в болниците. Първият уред за домашна употреба е пуснат на пазара 1994 година. Вече 52 години е компания Enagic. Водата канген е с 3 свойства, които помагат на тялото на ежедневна база да се детоксикира и да изчиства да се изчиства от тялото от свободните радикали, от токсините. Първото свойство на водата е, че водата е антиоксидантна. Това е благодарение на водорода, който се образува в водата канген при процеса електролиза. Това нещо аз го показвах с запалката. Надявам се да се е чуло на камерата, но ако не се е чуло, заповядайте в офиса, за да го чуете на място. Това свойство ще го измеря и с един уред, който се казва ORP метър. Този уред мери окислително-редукционния потенциал. Този уред ще ни покаже положителна стойност, ако течността няма потенциал да редуцира окислителните процеси в организма, а отрицателна стойност ще покаже, ако течността има потенциал да редуцира окислителните процеси в организма. Така, тази първата вода, която виждаме, не знам вижда ли се на камерата, аз ще обръщам при мене, е положителна стойност 380 миливолта. Малко спада, но няма да отиде в отрицателна видимо. Отрицателната стойност става за секунди от ORP метър. Следващата вода отново с положителна стойност 300 миливолта. Стигна до 290. Тази вода е с малко по-ниска стойност 276 миливолта. Даже започна да се качва, отива на 305, 311 положителна стойност. Това е газирана напитка, газирана вода по-точно. 386 миливолта и се качва. Газираното знаем, че не е полезно за организма. То дори много дехидратира, отива над 400 миливолта. Надявам се да се вижда. Следващото газирано, което е тук, отново е с положителна стойност. Интересното беше, че това газирано го отворих, но нямаше газировката, която обичайно я има. 340 миливолта. Сега, чешмяната вода. Чешмяната вода днес. Защо казвам днес? Защото всеки ден правя демонстрации и правя тези опити и измервания и виждам различни стойности. Но 330 миливолта. Чешмяната вода. Същата тази вода, минала през канген уреда, само за секунди, да видим каква стойност има канген водата. Веднага в отрицателна стойност минус 360 миливолта. Значи канген уреда успя с 700 миливолта да подобри стойността на водата, да я направи антиоксидантна благодарение на водорода, който е от електролизния процес. Ето виждаме, отново в чешмяната вода стойността се покачва. Да видим, отивайки в канген водата.
отново отрицателна стойност. Значи от тези течности, които сме сипали в тези чаши, антиоксидантна и потенциал да редуцира окислителните процеси в организма има канген водата. За жалост, другите води нямат този потенциал, защото те са бутилирани, стояли са доста време в техните бутилки. Никога не знаеме кога, къде и как е съхранявана една вода. За жалост, тази пластмаса за еднократна употреба отделя канцерогенни и петролни вещества и колкото и качествена и хубава течност да е сипана в тази бутилка и бутилирана, тя в един момент губи нейните свойства по тази причина. Неправилно съхранение, пряката слънчева светлина е убиец за пластмасата за еднократна употреба. Второто свойство на водата е, че водата е алкализирана. Всички знаем, че има алкална вода, но има и алкализирана. Докато казвам две думи за това, ще сипя в тези чаши слънчогледови сенки и домати съм заложила, за да изкисне. Хубаво е ядките по принцип да се консумират изкиснати, за да премахнем инхибитора от тях. Тези две чаши ще сложа канген вода с 11,5 pH, като ето в тази чашка сипвам малко, за да видим реално каква е тази вода. А в другите две чаши ще сложа чешмяна вода, просто за да сравним удобността на едната вода спрямо другата. Ето. И ги оставим за 10 на минути, докато ви обясня за второто свойство на водата. Значи, второто свойство на водата се дължи на водородния показател, pH-то. pH-то е водородния показател, неговата скала е от 1 до 14, 7 е неутралата. Всичко под 7 с малка цифра е киселинно. С течния pH тестър, с който работя, всичко под 7 ще се отцвети в жълто-оранжев цвят, 7 неутралата трябва да се отцвети в зелен цвят, а всичко над 7 става алкална течност и се отцветява в синьо-лилав цвят. Това е отпадъчната вода, която сипах по време на правене на другите води. И сега да видим какви са тези течности по водородния показател. Нека да видим pH-то и на водата с 11,5 pH. Не знам дали има любители на алкохола, но аз имам при мене дестилиран алкохол, водка, няма значение каква е водката. Всички видове алкохол са с еднакви pH. Мерила съм изключително много пъти. Сега ще сложа и във втората чаша на водката да видим какво е нейното pH. И сега нека да ги откоментираме. Това е отпадъчната вода. Вижда се една силно киселинна течност. Това е канген водата. Това е чешмяната вода. Тя по закон трябва да бъде неутрална. Но какво е направил канген-уреда? Искам ето така да си го представите и да го видите визуално. Канген-уреда е разделил чешмяната вода на две. На алкален поток и на отпадъчен киселинен поток. Това реално е доказателството, че ние пием минералите, а карбонатните и сулфатните съединения, които не трябва да приемаме, отиват в отпадъчния поток, като отпадъчна вода. Виждаме газирано. Силно киселинна течност. Газирана вода. Киселинна течност. За жалост тази вода е детска и виждаме и нейното pH. Тя е преминала процес обратна осмоза. Обратната осмоза е най-евтината филтрация, която изчиства всичко вредно, но не оставя и нищо полезно вътре в тази течност. И ако трапезните води са такива води, минали в обратна осмоза, ако трябва да пиете бутилирана вода, моя съвет е купувайте си всякаква друга, но не и трапезна, освен ако не
ако здравословното ви състояние не го изисква. Това е една вода, която е с лека алкалност към 8,5-8. Това е една вода също с лека алкалност към 7,5. Водката виждаме, че е силно киселина. И аз ви казах в началото, че Канген водата се на ежедневна база, когато я приемаме, неутрализира киселините в нашия организъм, детоксикира организма на ежедневна база. И вижте колко лесно, пиейки Канген вода, ние се окисляваме ежедневно от мръсния въздух, който дишаме, от храната, която ядем, особено тази, която е пакетираната храна с консерванти. Окисляваме се от кафе, от шоколад, цигари, алкохол, газирано. Но в нашия организъм има едни буферни зони, които се грижат ние да бъдем в алкално-киселинен баланс. Но благодарение на Канген водата, те работят много по-малко. И вижте, когато приемаме Канген вода, как нашето тяло се неутрализира от киселините. За жалост, това е газирано с захар и няма да можем да неутрализираме тази течност в тази чаша. Трябва да сипе в по-голям съд над 33 пъти повече от Канген водата, за да успее да неутрализирам. При газираната вода се случва абсолютно същото. Няма шанс, както се казва. Но вижте какво се случва при трапезна вода, която вече е изчистена от всичко вредно. Няма нищо полезно като минерали. Но организъм, който пие само трапезна вода, в един момент започва да има липса на минерали и започва да ги дърпа от коса, зъби, кости и стават едни неприятни проблеми. Тук виждаме алкалност, аз понеже искам да я направя по-висока, добавяйки Канген вода с водород и минерали, виждаме, повдигаме алкалността. Тук също ще успеем най-вероятно и ето виждаме успяхме. Какво обаче е интересното в чашата с водката да видите? Че Канген водата има невероятната способност да неутрализира алкохола. Много често, когато има мъжена демонстрация, казват: ето това е моето решение. Уискито с бучка лед. Канген лед. Виждате го с очите си. Просто защото наистина газираното не успяваме да неутрализираме, но дистилирания алкохол успяваме. Това е водата с 11,5 pH. Виждате, тя е малко по-пурпурна, за разлика от тази с 9,5 pH. Вижте, когато ние приемаме така, образно казано, вредни за нашето тяло неща, като газирано, какво се случва? Примерно пърженото също е вредно за тялото, захарта, шоколадите, тортите, кафетата, факт е. Но на ежедневна база, когато ние се грижиме за нас и приемаме качествена вода, която може да ни хидратира наистина добре и на клетъчно ниво, ние сме доста по-здрави. Махам тези чаши, за да ви покажа третото свойство на водата. Искам да знаете, че в литър и половина Канген вода се съдържат антиоксиданти, колкото в 30 чаши зелен чай. Кой може да изпие 30 чаши зелен чай в един ден? Мисля, че няма такъв човек, който да може. А дори не е и полезно. Но литър и половина Канген вода всеки може да изпие с лекота. Предполагам, за това сте съгласни. Сега ще ви покажа третото свойство на водата. И това е, че водата е преструктурирана. Накиснахме в тези чаши наши хранителни продукти, домати и слънчоглед. Тези са с Канген вода. Ето, Канген вода с 11,5 pH. За бързо изчистване на хранителните продукти от пестициди и хербициди ползваме 11,5 pH. И вижте каква е способността на едната вода спрямо другата вода. Предполагам, че се вижда разлика, така дори с просто око, между тези две чаши. Това са слънчогледови семки, изкиснати с чешмяна вода, а това са слънчогледови семки, изкиснати с Канген вода.
разликата е очевадна. Реално едната вода има в пъти по-голяма способност от другата вода. И сега да видим с доматите какво се е случило. Обичам демонстрациите на живо, защото тогава виждам и чувам мнението на хората, когато опитат домата. Това е много важно. Да се види и разликата в вкуса на доматите. Защото аз ще ви кажа, че домат изкиснат с канген вода е като домата едно време от на баба градината, преди да имаше само киселини дъждове. А домата от чешмата е кисел и не и сравнен с другия, дори е неприятен за хапване. Вижте каква е разликата между едните домати и другите домати. Това са всичките химикали, с които са обработени тези домати. Пестициди и хербициди в тази чаша. Лошата новина е, че ако нямаме на разположение канген вода, ние просто тези си ги хапваме. Сега ще поместя тези чаши, за да ви покажа по още един начин това преструктурирано свойство. Преструктурираното свойство става вътре в уреда, водата се разбива на по-малък клъстер. Мъртвата вода, водата с положителната стойност на ОРП-метъра, е с клъстер, който е от 15-20 водни молекули. Всички сме чували израза пийте вода 1 час преди храна. Това правило, което ни казват, е за да може тази вода да се усвои от нашите клетки, да не стои само в междуклетъчното пространство. Когато обаче премине през уреда, канген водата става с клъстер само от 5-6 водни молекули и той се усвоява много бързо от нашите клетки. Затова виждаме мигновена разлика в чашите със слънчогледа. Видяхме и за 10 минути изкиснати доматите какво се случи с тях. Сега това нещо ще ви го покажа и с чай, който е обикновен чай. Ще сипя малко чешмяна вода, това ще, защото свърши. В първата и в третата чаша слагам чешмяна вода. Отново, по този начин ще ви покажа, че канген водата е преструктурирана, за разлика от чешмяната вода. Във втората и в четвъртата чаша ще сложа канген вода, тази, която е с 9,5 pH, и двете води са студени. С най-обикновен билков чай ще направим сравнение каква способност има чешмяната вода от първа и трета чаша спрямо канген водата от втора и четвърта чаша. 15 пъти потопих в чешмяна вода това чайче и оцветяване почти не се вижда. Във втората чаша канген водата да видим какво ще се пусне това чайче. Ето виждаме във втората чаша канген водата извлече в пъти повече от чешмяната вода. И понеже много хора казват, то се разкисна в първата чаша и пусна повече във втората, нека да видим в третата чаша, където отново е чешмяна вода, какво ще извлече. 15 пъти. Третата чаша, която е чешмяна вода, и виждаме разликата. Втората чаша е по-наситена, концентрирана и ароматна. В сравнение с третата чаша, която е с чешмяна вода. Същото пакетче чай в четвъртата чаша, която е с канген вода. Ето виждате, това пакетче чай в четвъртата чаша пусна най-много, за разлика от другите чаши. В тези чаши сложих по едно изтискване от концентрата на канген
чайчето. И вижте какво се случва, когато добавим чешмяна вода и когато добавиме канген вода. И аз мятам, че има значение и с каква вода си пием хранителните добавки. Все пак трябва да можем и да ги усвоим, а не просто да ги приемаме. Те обикновено са доста скъпи и вижте с канген вода. От това концентратче, надявам се да се вижда добре в чашите оцветяването. Затова малко ще приближа и камерата. Вижда се много добре вече. Така че, дами и господа, които гледате това видео, това са трите свойства на канген водата, която ни помага да се хидратираме на клетъчно ниво, да приемаме антиоксиданти с лекота, пиейки вода, и да спрем да замърсяваме природата и собствените си тела с пластмаса. Във всяка бутилка има микрочастици пластмаса и човешкото тяло, за жалост, вече доста често има части в тялото на човека, където се намират микрочастици пластмаса. Аз направих своя избор преди повече от 3 години. Имам стотици клиенти. Искам да ви кажа, че съм изключително горда от факта, че все повече хора, гледали демонстрация преди 2, преди 3 години, ми се обаждат и ми казват: Доля, реших се. Реших се, защото сметнах колко много пари дадох за тези 2 години, докато мисля за вода. Водата е скъпо удоволствие, а канген разхода е еднократен разход. Т.е. канген уреда е еднократен разход, който спестява в бъдеще много разходи. С канген уреда ще имате най-качествената вода в световен мащаб, която да пиете вие, вашето семейство. Имате възможността да изчиствате хранителните си продукти от пестициди, от хербициди. Уреда прави 7 вида вода. Силно киселинна, бюти вода. Бюти вода е водата, която е зад нашата кожа. Измиваме всеки ден нашите лица с вода от уреда, натискайки бутона Beauty Water. Тя е с 6 pH. Имаме вода, която е неутрална и на бутона има нарисувано бебешко шише, което говори, че е подходяща за нашите бебета, деца, дори и възрастни, които пък не искат да приемат алкална вода, или пък някой, който иска да редува. Тази неутрална вода може да се използва от всеки. Има 3 вида вода, която е с различна локализация и за различно приложение. Водата с 8,5 pH е за кафе и чай. Водата с 9 pH е за готвене. На бутона има нарисувана тенжерка, за да ни улеснява. А водната чаша на бутона с 9,5 pH показва, че тази вода е за нашето ежедневно консумиране за пиене. Водата е най-големият разход на едно домакинство. Вода пие всеки, от раждането до смъртта. Без вода не можем. Въздуха не можем да контролираме. Но каква вода и каква храна ще консумираме, избираме ние. И аз мятам, че с канген уреда в едно домакинство, домакинството има възможността да избира от 7 вида вода, 4 за пиене, да редува, вода, с която да се грижи за хранителните си продукти, да ги изкисва, за да консумира по-качествена храна, и вода, с която може да почиства дома си. Ако имате въпроси, не се колебайте, свържете се с мен. Телефонът ми е 08 77 99 70 49. В цяла България пътувам, но ако имате желание, може да направим онлайн среща или среща на живо. Било в офиса, било във вашия град. Ще ви очаквам да задавате вашите въпроси. Благодаря.